Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, благодарим и Ти, че имаме тая възможност да събираме Твоето свято име. Отче свято и праведни, помилвени, благословени, ръководини, помагай ни. Господи Исусе, вярваме на Твоите обещания, че си тук между нас, дошъл си да изпълни Своето обещание, че където двама и трима събрани, в Твоето име Ти ще бъдеш между тях. Ние Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш, да приемеш нашите благодарения, да ни помагаш с Твоята благодат, защото изповядваме, че без Твоята благодат ние сме нищо и нищо не можем да сторим. Затова Те молиме да ни дадеш благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за изпълнение на Твоите заповеди. Господи, молим Те да отваряш врати пред нас за благовестие, защото малцина са Тие, които приемат Словото Ти, а огромно е количеството на човеците, които заминават в вечността, без да са Те познали. А Твоето Слово е категорично, който не повярва, ще бъде осъден. Затова Те молим и за нашите поплът роднини, Господи. Помилвай ги, привлечи ги към себе си, да Те познаят, да повярват, да се кръстят и да наследят вечен живот, за да бъдат спасени душите. Помилвай нашите близки, помилвай нашите роднини. Молиме Ти за нашата страна, Господи, ето стават наводнения, постоянно Той в цяла Европа и по целия свят бури наводнения, защото човеците Те забравиха и Те отхвърлиха. И аз вярвам на Твоите откровения, в които предупреждаваш, че ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, да не бъдем и ние между това извратено поколение, но да се свестим, да се опомниме, да си дадем сметка каква цена сме купени, каква цена сме изкупени от този лукав свят. Ето Ти виждаш, че сме много малко на това събрание, малко стадо, но Ти казваш, не бой се мало стадо, Отец ми, благоволи да Ви даде царство. Помогни ни да опазим вярата си до край и да наследим това царство. Господи, помогни ни да не пожалиме нищо, ако Ти го изискаш от нас, за да наследим и да спечелиме писъра, да спечелиме съкровището, което само уния, които Те познават и които Ти ги докосваш, разбират какво съкровище са намерили. Благослови домовете ни, опази домовете ни, Господи, опази домовете ни, защото Сатана нахълтва по домовете на християните с различни ереси, с различни лъжливи учения. Молиме Те, Господи, защити домовете на Твоите чада и чадата на Твоите чада. Благослови, помилвай ни, с нас и в нас остани, души святи, ръководи това събрание, изливай благодата си, докосвай ни със силата си, изпълвай ни с присъствието си, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти да благословиш всеки, който прекрачи прага на Твоя молитвен дом. Господи, благослови го, който е дошъл умъчнен да си отиде радостен, който идва болен да си отиде здрав, който идва натоварен да си отиде развързан и освободен и свободен. Благодариме Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Предложете песен.
381. Това 681, аз се реших. Те бе песни, които ги знаем. 677 е за събота. Аз се реших да следвам Господа. Че на Лот му е било лесно, идват ангелите и казва: ставай, заразвай всичко, взимай жена си, дъщерите и зетевете и бягай, защото това място ще бъде изгорено опустошено. А той си имал къща, имот, добитък и трябва да бяга. Но Лот послуша, а пише в словото, че зетевете му мислеха, че Лот се шегува. И сега на нас може много хора да ли си мислят, да бе, това Петър Велев се шегува. Той ги приказва едни такива да зарезваме света, да зарезваме съблазните и да бягаме за душите си, но знаете какво стана там. Кръста стои пред нас, нивга назад. Не може да се връщаме назад. Вече сме поели този кръст да вървим след Господа, но знаеме от опит, че края е победа, защото където е Господ, там е победата. Една седмица се събуждам с тия. Събуждам се с тая мелодия. Ти жадуваш от очищение. Сам, моли се, радо цял си те облей. О, ела, чуй, това зове. Това е 710-та песен. О, ела, ти беден грешник. И трябва да ви кажа, че това е наше задължение и ние може би Стайко го нема тук, но аз ви казвам, че тия хора, които ние ги мислиме тук за нищо, те работят и канат грешници. И канат и водят грешници. И мен не водят,
при тежко болни, водят ме там и работят за Господа, ние ги читаме за нищо в църква. А те, които много парадират, искат само да се изявяват, нали, по църква. И водят един по един, един по един грешници. Канат ги, ела, моли се и разбира се, тия, които са в отеснение, най-лесно ще повярват, защото те са разорана почва. Хората, които са болни, хората, които са в отеснение, които са гладни, които са бедни, те лесно приемат, защото са подготвена и разорана почва. А тия, които им е добре, здрави, цял живот, не са почувствали болка, страдани, такива хора стават жестоки и трудно се обръщат, но Бог си знае работата и при тях идват проблеми, за да може да се пасат душите им. И той кани всеки ден, ела, бедни грешници, чуй, Исус те зове. Той, като благ утешник, иска радост да ти даде. Радост да ти даде. Сега аз се моля тук на Авона и усещам радост. Посещаваме присъствието на Святия Дух и аз се радвам. И хората, които ни наблюдават отстрани, ви какво толкова има да се радвате? Ви какво бе, нищо немате ви. Нито имате Мерцедеси, нито Линкълн, нито големи апартаменти, нито много пари, нито милиони. Какво толкова има да се радват? Ами радваме си, защото предкусваме присъствието на нашия Господ и Неговата десница да ни пази, да ни ръководи, да ни помага. И така, нека да пееме тая 710-та песен «О, ела, ти, беден грешник!» И не само да я пееме, но и да каниме бедните грешници, ела на църква, заповядай, дай да се помолиме, искаш ли да направим едно отричане, да сключиш мир с небето, да сключи мирен договор с небето, за да те пази Господ, да те пази небето, защото този свят воюва срещу нас, но ние знаем, че небето ще бъде победител над земята. Гери, ти ли ще дадеш това? Yeah.
Песен. Айде, 718-та, като не се. О, Спасителю, благ, що сме ние за теб, да ни помниш ти всеки час. Всеки час и минута ти мислиш за мен. Скръп и грях, чувам сал твоя глас. Наистина, всеки час и минута, 24 часа в денонощието, може да се обърнем към Бог и усещаме, че Той ни докосва и ни благославя и ни мил. Да. Спасителю благ, що сме ние за теб, да ни помниш ти всеки час, всеки час. Ти минута ти мисли за мен, скръп и грях, чувам цял твоя глас. Всеки час и минута ти мисли за мен, скръп и грях, чувам цял твоя глас. Ако в трудности тук сатана победи, ако няма сили в борба, знам, че Бог е пред мен, Той с мощ е смири в мен греха, с мощната си ръка. Знам, че Бог е пред мен, Той с мощ е смири, мен греха с мощната си ръка. Ако вярата в мен не отпадне съвсем и борбата отпадна в духа, и тогава подкрепа пак има за мен, и изчезва от мене страха. И тогава подкрепа пак има за мен, и изчезва от мене страха. Ще те хваля, Христе, зарад чудните Твои дела. Ще живея с Тебе напред, ще вървя, ще въздавам на Бога хвала. Ще живея с Тебе, ще напред, ще вървя, ще въздавам на Бога хвала. За съжаление, сатана е победил в душите на много хора. Постоянно се срещаме с обладани хора, в които дявола се е успял да се промъкне, да ги върже, да ги блокира и те, горките, се измъчват, защото не знаят именно, че само Той е Той, Господ наш Бог, който може да ги да развържи и освободи в тая борба. И те търсят помощи, където няма никаква сила. Подценяването на сатана е докарало много хора в страшни страдания и са се пронизали с много мъки и страдания. И ние познаваме такива човеци, като Петровир, като други, които са си въобразявали,
че Сатана може да бъде излъган, да бъде измамен, да бъде употребен за наше добро, за наше преуспяване. И може би, като пееме тая песен, някои да си мислят, ами как така Сатана ще надделява и ще побеждава. Ами побеждава, ако го пуснем, ако се съгласим с него, на неговите хитрости, на неговите съблазни. И знам, че ме укоряват за такова говорене, но аз съм длъжен да говоря истината, защото когато се молихме за Петромир, и аз заповядах на Сатана да напусне тялото на Петромир, след като го напусна, Сатана застана пред мен в стаята. С огромна сила, огромно присъствие, цялата стая стана на лед и на студ. Казах само тия думи. Сатана, моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Вън! И напусна. Той се плаши само от името на Исус. Не се заблуждавайте, че може да го плащате с разни заклинания, някакви други неща. И видяхме пък колко хора пострадаха, като си писаха на табаните отдолу Сатана и го тъпчеха. Дяволе, ти си гасеница. Черви, ти си гасеница, включително и на техния учител Краси. Брат Христо го познава, дойде тук Игната, е там застана и каза, брат Петре, моля ви се, молете се за мен. Моля ви се, клекнал е в спалната в един ъгъл, гледа в една точка, ни яде, ни пие. А той ги учи да мачкат Сатана и да ходят по него и да го бият си умруци. Как ще го биете си умруци? Той е дух. И хората, които не знаят какво представлява Сатана, е как така? Сатана, кой е той, бе? Кой е той? Ако не е Господ, ако не е Исус, знаете ли какво може да направите? Тая земя да я обърне всичко с краката на го. Но има един, който го задържа. Една ръка, която го държи. Това е Божията ръка. Той е човек, не го пипай. Той е човек. Тая душа е моя. Исус е платил цената. Затова благодариме на Бога, че и в най-тежки случаи, когато като че ли няма изход, Господ с мощната си ръка смазва Сатана и му заповяда да се маха от него. И знаем за книгата Йов какво представляваше. Сега някой ще каже, ето Петър е почна да величае Сатана. Да, верен ти е, защото си го оградил. Дал си му това, това, това. Я служи ръка и вземи всичко от него да видиш. Няма ли да те похоли? И Господ му каза, вземи всичко само, не пипай душата. Не пипай душата. И какво направи Сатана? Първо събори къщата му и там загинаха дъщерите му, взето и всичко загина. Остана само жена му. Дойдоха от полето и казаха, огън Божий падна от небето и пояде всичкия ти добитък и слугите ти, аз се спасих единствен да дойда да ти кажа. Това прави се. А не го подценяваме и ми си играеме, и ще го ритаме, и ще удраме пръстици, се боксираме с него. Ако има някой, некога да е извършил нещо и да е победил Сатана, да е развързал, да е освободил по някакъв начин някой болен или безнуем или обладан, това не е негова заслуга. Това е заслугата на мощната Божия ръка. Мощната Божия десница. Тя го е разбрала, тя го е вързала дявола, тя го е... Дори Исус казва, ако чрез Божия дух или на други преводи, ако чрез Божия пръст развързвам и освобождавам насилваните от дявола, дошло е до вас Небесното Царство. Чрез Божия пръст става, чрез Божията мощна ръка става и освобождаване, и развързване, и царяване, а не чрез брат Еди кой си или сестра Еди коя си, тя освобождава, тя и царява.
Така че не си правете идоли от човеци, всички човеци сме грешни и му благодариме за тая негова мощна ръка, с която смирява и дявола, смирява и вълните и настава мир в живота ни. Чудни са неговите пътища. Чудни са неговите пътища. Ние ще продължиме наред, както си караме. Стигнахме до 4 глава от Деяния на светите апостоли. Така е записано тук. 4 глава. Да не е пета, а четвърта ли? Четвърта. Да? Брат Христо, пета ли сме? Събота беше четвърта. А, добре, пета, извинявайте. Защото гледам, тук че това го четвърта. А един мъж на име Анания с жена си Сапфира, като продаде имот, скрил стойността, съзнанието и на жена си, а една част донесе и сложи пред нозете на апостол. Но Петър каза, Анания, защо Сатана изпълни сърцето ти да излъжиш Духа Светаго и да скриеш устойността на нивата? Докато беше непродадена, не беше ли твоя? И като я продаде стойността, не беше ли в твоя власт? Защо сложи в сърцето си това нещо? Ти излъга не човеция Бог. Като чу тия думи, Анания падна и издъхна, голям страх обзе всички, които чуха това. А младежите станаха, погреха го и като го изнесоха, погребаха. След като минаха около 3 часа, влезе и жена му без да знае какво се е случило, а Петър я повика, кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? Тя отговори, да, за толкова. Но Петър и каза, защо сте се наговорили да изкусите Духа Господен? Ето, при вратата са нозете на ония, които погребаха мъжът ти и тебе ще изнесат. И тя веднага падна пред нозете му и издъхна. Като влязоха младежите, намериха мъртва, изнесоха и погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които слушаха това. А чрез ръцете на апостолите ставаха у народа много личби и чудеса и всички единодушно прекарваха притвора Соломонов. От другите пък някои не смееха да се допре до тях. Никой. А от другите пък никой не смееше да се допре до тях, ала народът ги величаеше. А вярващи все повече се присъединяваха към Господа. Множество мъже и жени. Тъй, че по улиците знаха болните и ги слагаха на постелки и одри там, като минава Петър, поне сянката му да осени някого от тях. Стичаха се в Йерусалим и мнозин от околните градове, донасяйки болни и от нечисти духове измъчвани, и всички се изцеляваха. Тогава първосвещеникът и всички, които бяха с него, принадлежаха към садокейската ерес, станаха и се изпълниха с завист. Тураха ръка на апостолите и ги хвърлиха в общата тъмница. Но през нощта ангел Господен отвори вратата на тъмницата, като ги изведе, каза: идете, застанете в храма и говорете на народа всичките думи на този благодатен живот. Като изслушаха това, на разсъмване влязоха в храма, и получаваха. А първосвещеникът и които бяха с него, като дойдоха, свикаха синедриони и всички старей измежду синовете Израилеви и проводиха в тъмницата да доведат апостоли.
Но когато слугите отидоха, не ги намериха в тъмницата и като се върнаха, известиха. И казаха, тъмницата намерихме заключена, най-грижливо и стражите да стоят вън. Стражата да стои вън пред вратата. Но като отворихме, вътре никого не намерихме. Когато чуха тия думи първосвещеникът, воеводата при храма и другите първосвещеници бяха в недоумение за тях, не знайки какво ли ще е това. Но някой си дойде и му обади и рече, ето мъжете, които затвориха в тъмницата, стоят в храма и получават народа. Тогава воеводата отиде с слугите и ги доведе, но без насилие, защото се бояха от народа да не избие самите тях с камън. И като ги доведоха, изправиха ги в Синедрион и първосвещеникът ги попита и каза, не би ли строго поръчахме да не получавате в това име? Пак вие ето изпълнихте Йерусалим с вашето учение и искате да направите да дойде върху нас кръвта на тоя човек. А Петър и апостолите отговориха и казаха, трябва да се покоряваме повече на Бога, нежели на човеци. Бог на отците ни възкреси Исуса, когато вие умъртвихте, като го повесихте на дърво. Бог с десницата си възвиси Него началника и спасителя, за да даде на Израиля покаяние и прошка на греховете. За тия думи свидетели сме му ние и Дух Свети, когато Бог даде на ония, които му се покоряват. Като чуха това, те взеха да се късат от гняв и замислиха да ги убият. Но в Синедриона стана един фарисей на име Гамалиил, законоучител, уважаван от цял народ, и заповяда да изведат апостолите за малко време. А тям каза, мъже израелтяни, помислете си добре какво ще правите с тия човеци. Защото преди няколко време бе се явил Тевда, който говореше за себе си, че е нещо, и присъединиха се към него около 400 души, и той бе убит, и всички, които го бяха последвали, се разпръснаха и изчезнаха. След него, когато беше преброяването, яви се Юда Галилеец и увлече след себе си доста народ, но и той загина. И всички, които го бяха последвали, се разпръснаха. И сега казвам ви, оставете се от тия човеци и не ги захачайте. Защото, ако този замисъл или това дело е от човеци, ще се разруши. Ако ли пък е от Бога, вие не можете го разруши. Пазете се да не би да излезете и богоборци. Те го послушаха и като повикаха апостолите и ги биха, заповядаха им да не говорят за името Христово и ги пуснаха. А те излязоха из Синедриона радостни, че се удостоили да понесат безчестие за името на Господа Исуса. И всеки ден в храма и по къщи не преставаха да получават и да благовестват за Исуса Христа. Амин. Така може да седнем. Виждаме какво става при раждането на църквата в Йерусалим. Винаги е имало съпротива и ще продължава и да има, докато дойде Господ. Предната глава четахме за това как събираха и който имаше
имот, продаваше, даваше и всичко, и беше общо, и раздаваха всеки му според нуждата, според нуждите. Един човек на време на име Йосиф или Юст, наречен Варнава, имаше име, продаде и даде парите пред краката на апостолите. И тук виждаме как Сатана се промъква с хитрост за едно семейство, което по това време не можеше никаква хитрост да мине в църквата. Надумаха се, решиха Анани и Сафира да продадат нивата и да една част да дадат и да кажат, ето ние даваме за Божието дело, а другата да я скрият. Да се похвалят, че те също дават за Божието дело. И виждаме резултата от тая лъжа. Да излъжат кого? Апостол Петър. Те не излъгаха апостол. Те лъжат Святия Дух. И ние сме свидетели, когато питаме някой това така ли е тук и той излъжи и след това си заминава. Заминава си, отива си, защото излъгал Святия Дух, не излъгал Петър Велев и некой друг или. Така се получава. С Анани така се получи и с жена му. Ако беше казала не за толкова, а за толкова продадахме нивата, но тия пари ги оставихме, а тия ги даваме за Божието дело, нищо не беше да стане. Не беше ли твоя нивата? Не беше ли твой парите? И така нападна страх между людите и видяха, че Господ не се шегува. Днес става същото, само че не е така прапиращо и хората си мислят, че може да си правим каквото си искаме, може да обещаваме каквото си искаме пред Бога, каквото си искаме. И аз съм свидетел много хора, които са обещавали и след това не са изпълнявали това, което дават и страдат. А още в притча е казал, синко, защо ти е да разгневяваш Божия ангел и да обещаваш и после да казваш грешка? Защо ти е да разгневяваш Божия ангел? Неразумен човек прави прибързан оброк. Прибързано каза, така ще направя, за да се похвали пред хората. У нас дойдоха на времето едно семейство, едно момиченце. Кожата му се напукваше, рани по ръцете, по краката и страхотни болки. Лекували я по най-различни начини, но нищо не има никакъв резултат. И ги питам, колко пари давате за лекарства? Ами 700 лева на месец, обикновено ли отиват за лекарство. Но никакъв резултат. И накрая един лекар им казал, хора, не си губете времето, не си давайте парите. Това заболяване медицината не може да го лекува. Това заболяване го лекуват само бабите, магиосниците. И те тръгнали по бабите и магиосниците. Още по-лошо става. И аз го попитах, да не би да си направил някакво обещание, да не би да си казал, ще дам на църквата толкова и толкова пари, а си скрил и си дал по-малко. Ами вика, има такова нещо. Те беха от град Елена. Църквата там, православната, покрива нещо бил климнал, някакъв мертек се е прибил сигурно. И той направил там забележка на настоятеля, бе, защо не оправите? Ми вика, нямаме никакви пари. Тогава ще ви дам 1000 лева да оправите покрив. Обаче не ги дава. Казва това на пастира там, местния пастир, той му казва, а, те православните са номинални християни, бе, как че даваш там на православната църква? Дай парите тук в нашата църква. Все едно ги дава за Божието дело. И той ги дава там, в 50-та църква. И тогава се разболява детенцето. И аз му казвам, искаш ли дъщеря ти да оздравее? Искам.
Събери 1000 лева и ги занеси там, където си обещал. Хората, Бог те е чул. И той отива, събира пари, дава ги. Защото вижда всеки месец по 700, значи на година по 8000 и отгоре. Отиват за лекарство, но има резултат. Дава парите и при паметника Левски едно момиче ми среща и казва: «Здравейте!» Викам: «Здраве желая, не те познавам, коя си ти?» «Ами аз съм тая, дето идвахме при тебе от Елена и имах...» «Сега как си?» «Нямам проблем!» Татко даде парите в църквата, където беше обещал, и болестта изчезна. И болестта изчезна. Внимавайте какво говорите. Аз ще дам толкова пари, ще дам не знам колко си пари, е това ще направи, онова ще направи после, ама аз ги дадох на друго место. Ама аз ги дадох на друго место. Там, където си обещал, там ги давах. Където излезнала от устата ти думата, това направи. Разбира се, сега не падат така отведнъж, но Бог им дава шанс, нали, за покаяние, да се опомнат, да се свестят. И когато стана това, страх нападна между човеците и външните хора не смееха, оплашиха се да не се допрат до апостолите, а те продължаваха да се събират и да проповядат. И се изтъпиха садокеите. Кои се изтъпиха? Материалистите, които не вярват, че има дух, не вярват, че има възкресение, а вярват само в материята. Материалисти. Тия садокеи съществуват и днес. Аз съм ви казал, че отидах в синагогата и след службата и попитах: «Вие вярвате ли във възкресението?» Едни казаха: «Да, ние вярваме». Другите скучаха: «Кво възкресение, бе? Нали знаеш къде ги фърляме там?» Какво възкресение? Всичко изгнива и заминава. Садокей. «Ма вие не вярвате ли, че възкръснете?» «Не». «И добре, молите ли се на Бога?» «Разбира се, че се молим». «И за кого се молите?» «Никак за какво?» «За пари!» «Молиме се за пари!» «И само за пари ли се молите? Това ли ви е живота? Да имате пари?» Абе, не е само за това, и да имаме добра и послушна жена. Бог да ни даде и послушни деца и така нататък. Но след смъртта още не ни интересува. Ето ги, това са материалистите. Няма дух, всичко е материя. Разбира се, днешни материалисти не вярват, че Бог е сътворил Вселената, защото техните садокеи пак вярваха, че Бог е сътворил Вселената, ама не се интересува от нас да ни дава ядене, пиене, да си преживеем живота, па след смъртта, ако ще и потоп. И така, арестуваха ги, заплашваха ги. И обърнете внимание, че апостол Петър и тук продължава да ги изобличава и казва: «Вие го повесихте на кръста». Защото те се оправдават: «А Пилат го разпъна». «Пилат го разпъна, ама вие искахте, разпани го». Разпани го! Разпани го! И кого избрахте? Един убиец. А Исуса го разпънахте, но Бог го възкреси от мъртвите. Бог го възкреси. И това е нашето верие, и това е силата на християнството във възкресението на мъртвите. Дали някои казваше, че някои будисти си самоубивали, защото вече стигали много близо до Бога. Нали, те вярват, че човечеството представляват една голяма пирамида и отдолу, нали, са невярващите и те почват да вярват по-нагоре, по-нагоре и почват да се прераждат 7777 пъти и стигат горе на пирамидата и оттам трябва да скочат и да станат богове. Ама понеже не може да скочат вече нагоре, и решава да самоубият. И решава да самоубият.
Защо? Защото цял живот се вярвали в една лъжа и измама, че се преражда. Цял живот. Ама те се стараят да бъдат добри, кротки, да не лъжат, да не крадат, за да отидат нагоре и да станат богове. Нема да станат богове, нищо нема да стане. Без Божията мощна десница нищо не може да се получи. Арестуваха ги и ги хвърлиха в общата тъмница, но ангел Господен през нощта ги освободи. Тъмницата заключена, стражата стои на вратата, пази, а те ги няма. Изпарили са се от тъмницата и ги няма. И когато се чудят фарисеите и садокеите, какво стана, ето некои да им казвам, и те са в храма и пак продължават да проповядат. Продължават да проповядват. Сега да се изпитаме ние, всеки един от нас. Ако беха ни затворени в тъмница, и ако бехме освободени, и ако беха ни строго запретили от държавна сигурност, нема да говорите за това Исус Христос. Ще мълчите и нема да говорите. Дали щехме да отидеме пак в църквата и в храма и да почваме да проповядваме, и щехме да се скриеме в някое ъгълче и да си мълчиме и да не проповядваме. А те какво направиха? Не ги интересува. Отиват и пак проповядват. Така постъпваше и апостол Павел, ние ще чуваме по-натам Деяния на апостолите, набиха го и свърлиха го от града, той пак се върна и пак проповядва. Защото знае, че Божията ръка е мощна да го защити и да го пази. А пък, вижте как постъпиха. Радваха се, че са се удостоили да бъдат безчистени и да пострадат малко заради благовестието. Радваха се. А ние дали ще се радваме, ако пострадаме нещо или някой ни удари, някой шамар или нещо. Веднага ще почваме да пистиме. Нямате право да ни биете. Нямате право. И тук виждаме за как Бог употреби един много уважаван в целия Израел Гамалаил, законоучител, при когото е учил и апостол Павел, и Йосиф Варнава са били ученици при Гамалаил. И той им казва примерите с Тевда и с Юда, които са извели един 400 последователи и след неговото вийство, неговото учение се разпръснало. И този Юда Галилеец и той извел много хора, повлекли по него са тръгнали, убиват го него и всичко се разпръства. И Исус е убит, но неговото учение не се разпръсва и не се унищожава. Затова, ако това дело е от Бога, вие не можете да го. Не можете да го спрете, господа атеисти. Не можете, защото вече години в България, 70 години, се опитвате да унищожите християнство. Искам да чуят и братята гърци, че ето те си избраха един министър-председател Антихрист и той е заявил: аз съм атеист, няма да се кълна върху Библията. И първата му работа е да се прекрати вероучението. Който иска, може да учи религия, но всеки е свободен да не ходи на урока по вероучение. По този начин дава на децата възможност да види това колко е добър това чичко министър-председател, че може да не ходиме на училище по вероучение. Ами защо не им каже, който иска па да не ходи по математика, да не ходи на учение по история, нали, който иска да ходи, да бъде добър, да се представи за добър. И народа на Гърция избра министър-председател атеист. Атеист,
Значи безбожник. Нека да не се сърдат атеистите. Той идва от тео, Бог. Теист, човек с Бога. А атеист, човек без Бога. А човек без Бога какъв е? Безбожник. Безбожник. Един ден пътувах във влака за Долно Камарци, една жена с Дана Макоцево и говореха в съседното купе и се караха там и тя ги нарече безбожници. Те скочи, не сме безбожници. А какви сте? Атеисти. И то е същото. И то е същото. Атеисти, гледайте да не се явите богопротивници. Гледайте да не се явите, защото няма такъв. Няма такъв във Вселената човек, който да е победил Бога. И няма да има. Няма да има. Сигурно сте чували. Знаете за Юлиан Отстъпник. Той е бил племенник на цар Константин. Понеже синът му бил такъв болнав и той взима племенника си, го слага за заместник и той става император на Византия и заявил. Исус Христос да си гледа небето, а земята ще бъде моя. И тръгва на поход срещу сарацините, раняват го, взима една шепа пясък и за измесена с неговата лична кръв, която той е бил тежко ранен, пърля към небето и с думите Назарянино, ти ме победи, пада и умира. Наполеон тръгва да побеждава, да завладява Русия и писал на знамето си. Небето е на Исус Христос, а земята е на Наполеон. Обаче, като го подгонат руснаците от Москва, те написали на техните знамена. Гърба е на Наполеон, а камчика е на Исус Христос. И когато стигава, го заточват на остров Елена, там пише в дневника си. Назарянина и мен ме победи. Ще ви победи всички антихристи, които се опочвате срещу Назарянина. Защо? Защото ставате богопротивници. И садокеите послушаха Гамалил и пуснаха апостолите, а те се завърнаха радостни за това, че при своите си, защото се удостоиха да пострадат малко заради Господа. Удостоиха се с тая чест и апостол Петър пише после в посланието си. Читайте го за голяма радост, братя, когато някой от вас страда заради Господно име. Ама страда не заради кражби, лъжи или нещо беззаконие, а заради Христово име, защото някои хора страдат по други причини. Един мил брат ме срещна на площад Славейков и казва, брат Петре, аз съм бил в Белене заради вярата, нали, аз съм страдал заради вярата, и как Господ как ги прави тия работи. И в този момент идва един брат, удря го по рамото и му казва, защо лъжи човек? Защо лъжи човек? Ма чакай бе, брат, да я те чакам. Ти си в Белене, защото си бил застъпник на Никола Петков и се занимавал с политика. Е, да, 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 е, да, да, ама има разлика, че си бил в Белене заради политиката и си бил в Белене заради вяра. Има разлика. А на нас ни си иска се да сме мъченици. Мъченици, ама мъченици заради нашите беззакония и да обвиняваме другите, че са невиновни. Каква поука да вземем от тук, от тая глава? Много е важна поуката за Анания и Сапира.
внимавайте, не давайте обещания. Аз ще направя това, аз ще направя това, аз така ще направя. Защото след това Господ се изисква това обещание и ще дадеш бой за това, че обещаваш. Защото може ли да обещаеш на министър-председателя или на президента нещо и после да му кажеш, абе, шефе, абе, грешка, съжалявам. Какво си помисли той за тебе? Какъв човек си? А той какъв е министър-председател? Човек като тебе. Президент е човек. Грешен човек. Грешен. Ми да, грешен. Всички министър-председатели, всички президенти на целия свят са грешници. До един. Така казва писанието, не го казвам аз. Нема праведен ни един. Няма. Едни в едно са сгрешили, други в друго. И даваме обещание. Разбира се, че е много добре, когато дадеме дума на някой човек, не само на Бога, да удържим на думата си. Това, което сме казали, да го изпълним. Така е било на времето. Не е имало, нали, подписки, разписки и така нататък. Човека дава думата и ще уверено ще си изпълни думата. Така е било. Нали? Така беше. Аз си спомням, че хората държеха наказаната дума. Да се пазиме да не ни сполети това, което сполетя Анани и Сапфира. Да не си въобразявам, че може да излъжеме Святия Дух. И аз съм свидетел на много християни и християнки, особено, които лъжат пред мене и си заминават. И си заминават. Ние сме свидетели, нали, на един брат, дякон, от, не помна, Плевенската църква ли беше, се разболя от рак. Отиваме в болницата, молиме се и Святия Дух ми казва, болен е от рак, защото той е изневерил на жената. И той каза, не е вярно. И в този момент започва криза. И аз казвам, щом не е вярно, аз се отивам. И защото съм патил, нали, друг път Святия Дух каже нещо и това не е вярно, аз се съгласа, отивам да се моли шамара върху мен. И си тръгвам. И неговия там роднина ми разказа след това, започна криза, вика, ти си излезна, дойдоха лекари, жекци му бият, той пищи, олеле, като излезнаха, вика, навънка сестрите и лекарите, той се обърна към мен и вика, вярно е. И не само един път, и не само с една жена. Обаче умря. И този брат идва при мен. Добре, той си призна греха, защо Бог не го изцели? Защото излъга Святия Дух, че не е вярно. Не е вярно. И сме, с Димчо сме свидетели, пък за една сестра от Конгрешанската църква, четири поколения, вярващи, пастери и не знам какви. Ти ли ще ми кажеш? И към аз ти кажа, че си грешница и че за да те изцери Господ, трябва да ни кажеш колко аборта имаш. Един. Отидахме си и след нас идва Цветелина и тя и казва на нея, излъга ги. Четири аборти. И умря. И ме пита Цветелина, ми тя си призна. Еми призна си, ама излъга. Мене ли излъга? Излъга Святия Дух. И умря. Ако беше казал 4, пък не ме интересува мене. 5, 6, 10 на порта да има, Бог щеше да изцели. Кого лъжи? И това е, и това явление е масово. И се чуем, защо не ме изцелеми? Защото излъгам. Не може Бог да ти изцели. Излъгам. И съм ми казал този случай с Здравко в банки. Святия Дух ми казва, няма да го изцеля, защото в пияно състояние, нали, е похудал Святия Дух. И брат Филип каза, ама да отидеме там, е. Брат Петър, хората се събрали, сега църквата се събрала и те чакат там, дай, че те закарам до там. И аз сядам в колата му и щех да умра, толкова лошо ми стана, че щех да получа инфаркт, инсулт, викам, умирам. Господи, да отида да видя дали това откровение от Бога. И ме освободи ангела да отида да видя. Той седи на един стол, събрал се народа около него, молят се там, вика, брате, обичаш ли да пиеш? Еми да.
А да колиш? Много! Викам, брат Филипе, от Бога е откровени. Ама чакай бе, дай да се помолим сега бе, дошли сме тук бе, брат Петре. Добре, ай се помолим. И аз така ми се даде момента да се помоля. Господи, сила дай. Като го грабна някаква сила, там и го тресна в пъгъл. Пръкна заедно с стола в пъгъл. И те, слава на Бога, покой цари, слава на Бога, Господ се прослави. И след два дена умря. Така че падане ли, или отвърляне ли, това не е слава на Бога. Това е Божия гняв идва върху тия хора. И си отиде. Защо? И затова ние казваме, християнино, не пипай чашката. Не пипай чашката, защото в пияно състояние дявол ще накара да се присмееш на Божиите святи истини, да похулиш Бога и после да се чудиш какво ти се е случило. Казвам тия примери, защото не само тогава са ставали такива неща. И сега става. И сега става. Словото Божие е едно и също. В първа евангелска, когато се молехме и ставаха чудесни изцеления на болни от тумори, раци, какви ли не, 100 души в една тетрадка, бехме ги записали, там една сестра ги пише и после откраднаха тетрадката. И тогава се намериха две сестри, милите, аз ги почитах, уважавам ги и сега съм с такива добри намерения към тех, нали? Дай Боже да си си при Бога, Неговото царство. И те беха ръководителки на женските събрания. И на двете женски събрания са казали, тия там в Първа евангелска са мошенници и шарлатани. А тоя Петър Велев, той е маняк. Той се маначил и си въобразява, че служи на Бог. И идва пак същия брат, който е бил, който ходеше на тия събрани и казва, брат Петре, така говорят против тебе, така говорят против вас. Ами давай да се молиме, Господи, благослови ги, аз им прощавам. И те моля и ти да им простиш, Господи. Моля ти и ти да им простиш. И тогава през нощта имах един сън там, че идват едни, слизат от небето, едни войници с автомати, в бели дрехи с автомати. И казват, в България дойде освободителя на робите. Иска да говори с теб. И аз казвам, да им прости на тия, дето са говорили против мене. И той ми отговаря. Ти им прощаваш. А аз казвам, прости им, Господи, защото не знаят какво говорят и какво правят. А той ми отговори, няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Матея, 5 глава, 23 стих. Който нарече брат си безумен, без причина, виновен за гената огън. Двете сестри се разбоваха от рак. И ние се молихме, цяла България, църквите се молят, в Швеция се молят, в Америка се обадиха, да се молят. И двете мили сестри си преминаха. Аз вярвам, че те са спасени, защото вярвам, че за един грах не може да има две наказания. Това беше наказанието. Прощавам им. Ама той казва, ти им прощаваш, но аз не бъди. Ето ги. Анани и Сафир. Ето ги. Също. Защо трябва да го говорим? Защото ние като си събираме нашите събрания, ставаха и царени и може би техните пасоми от тия църкви ще ли да отидат там? Ние така бяхме направили събранието, че да бъде както и сега в 2 часа, в събота и до 6 без 15 да свършиме и кой от която църква е, баптистка, методистка, 50-та, да си ходят по църкви. А ние се молиме само за изцелението на тия хора. Това го казвам не както ме обвиняват, че имам егоцентрично проповядване да показвам себе си,
а да кажа, че и днес същите шамари върват срещу ония, които за ония, които се опочват срещу служението и срещу вярата в Бога. И затова същите са дарбите, същите са и наказанията, същите са и служенията. Защо? Защото Господ е същия. Защото Святия Дух е същия. Той не се е променил от преди 2000 години да е станал някакси по-милостив и да е по-различен. Това казвам, защото има проповедници, които гадаличкат слуха на хората и казват, Бог е една безкрайна милост. Колкото и да грешиш, не се притеснявай, Бог те милва, Бог те благославя. Не е така. Бог е безкрайна любов, но и огън, който пояжда. Ето го огъня, падна върху Анания и Сапфира. И ни показва, че Бог е и огън, който пояжда. И днеска той е огън действа, защото неговата църква е много скъпа в очите му и всеки, който посяга на вас, бърка в зеницата на окото ми, казва Господ. И това е вярно. И вие може да станете и да свидетелствате всеки, който е посегнал върху вас, си е намерил шамара и си е намерил наказание. А и вие не посягайте върху Божиите деца. И така сега аз ви предлагам, ние вчера бехме при едни дечица, те са на 25-6 години, милите обладани са от дух на шизофрения и не знаеме, родителите питат да не би пък нещо, има такива, които се занимават с някакви науки, с които да побъркват хората. Викам, не знам, възможно и това, нищо не знам, но аз ви предлагам да се молиме, Бог да открие причината. И трябва да ви кажа, че изкарахме от там, може би, цял камион, такава литература, която хората я читат. Енциклопедия. Енциклопедия. Ама не една, а 20 енциклопедия. За разни богове, за разни божества, за разни магии, за разни това. А писанието е категорично. Да не се споменава друг бог в жилището. Да не се споменава, а пълно с книги за други богове. Индийски богове, такива шамани, не знам какви. И това е пълно, понеже искаме да сме много учени. Енциклопедисти, да знаем всичко. И същото онзи ден, когато ходихме в дома на сестра Галя. Не е дома, но взете. Дай ми е тая книга ми, той я даде вътре, енциклопедия. Такива богове, инакви магиосници, шамани, масони, не знам какви. И всичко това е вътре. И хората са болни от желание всичко да знаят. Абе не може да знаем всичко. И за кво ти е това да знаеш как действат шаманите, как действат магиосни, за кво ти е това? Ама не, аз няма да го правя, ама да знам. Да знам. Ами нали това ще остане за децата ти. И детето си почне да го прави. И ще го тресне дявола и ще загине. Защо? С Димчо там в Орландовци седнахме с един свещеник и Димчо директно го пита. Ти занимаваш ли с магиосничество? Разбира се. Аз трябва да знам всичко, аз съм свещеник. Трябва да знам, вика, как действа магията. Ма вие вика, нищо не разбирате. Какво има да разбирам? Какво има да разбирам? И когато Димчо му каза, ей, ще се събудиш в ада, и какво от това? Е, какво от това, че се буда в ада? Ето, нали? Аз съм такъв свидетел.
Не че казвам всички свещеници са магиосници, но той се занимава с магиосничество и казва, аз трябва да знам всичко. И ето тия енциклобисти, такива евангелски, християни искат да знаят всичко и да четат всичко и за магиосници, за гадатели, за окултисти, за всичко и къщите им пълни с боклуци. И се чудат защо нема и царене. Чудат се защо Бог не ги благославя. Нема да ви благославя. Очистете домовете си. Очистете домовете. Но като казвам на вас, за мен са от нас. И за мен са от нас. Къде бехме, Димчо, за погледа една книга на сестра ми там, отворя един брат, който идва тук, при нас. Написал една книга, подигравки със свещени. Нали, попа така, попа иначе. Това е подигравка с Божий служител. И вие си видите, това не е нищо, ама е нещо. И кръщава магарето. Където кръщава магарето. Разбирате ли, Коста? И това е за огън. Очиствайте домовете си, за да бъдеме такива, каквито Господ иска да бъдеме. А не се бойте, защото Бог си има начини, както апостолите ги защити, така и нас да ни защити. Нали? Мен са ми плашили много. Знаеш колко начин имаме да ликвидираме. Приготвили сме ти 7 години затвор, всичко са ми приготвили, само че тия дето ме заплашваха, ги нема, а пък това дето ме заплашва 7 години затвор, го осъдиха на 5 години затвор. За каква дейност ще ми осъдите? За дейност против държавата. Осъдиха го за дейност против държавата. 5 години. Майор от държавна сигурност. Така че Господ знае как да ни избавя и как да ни защити. Па и ако да пострадаме малко, както казва апостол Петър, въздайте слава на Бога за такава участ, че страдате за Христа, че може да ви уволнат от работа за Христа. Ма какво като ви уволнат? Когато напуснах, Димчо пак ще кажа от мен помощ. Когато напуснах завода преди 30 години ли беше, идва при мене един от партийното бюро беше, Тодор Раев се казваше, и казва, сега какво ще кажеш? Сега си без работа. Какво ще кажеш? Викам, какво да кажа, бе, радвам се, бе, Тодоре. Как се радва, бе? Ти оставаш без работа. Ей, директора каза, че така ще направят, че никъде няма да ти дават работа. Никъде. Абе, Тодоре, чак сега разбрах защо Левски и Ботев са се борели за свободата. Е как? Еми те така, сега съм свободен. Свободен човек! Това е. Нема да умра от глад, бе. Ма как, бе? Нема да ти да трябва. Ама не е така, бе. Човек убие друг човек и го осъдат на 10 години затвор, или 15. Лежи 7-8, излезе и пак живее. Аз не съм убил човек, аз съм казал, че Господ е жив. И не останах гладен, Господ си промисли. Защити ме, опази ме и ето, жив и здрав съм. Не го знам, Тодор Раев жив ли е, къде е, какво е, но ако е жив, Господ да го докосне, да разбере, че нема страшно. Нема страшно. Ами сега, вика, като те вкараме в затвора, а друг там, полковник, викам, като ме вкарате в затвора, какво ще стане? Ще ми осигурите храна, облекло, квартира, отопление, всички тия неща ми ги осигурявате в затвора. За кого ме плачете? И после там кварталния ми вика, Петре, абе ти с кого се отопляваш? Я викам, с кого се отопляваш? Ти с това се отоплявам и аз. Защото те са говорили и са казали, той сигурно си изпрел парното и нема отопление. Затвора ще му осигурим отопление. Викам, с това се отоплявам, но по принцип ви казвам, че нема страшно. Нема страшно. Когато Господ е с тебе, нема страшно. А когато не е с тебе,
трепереш и се чудиш как да се спасяваш. Защо? Ами защото така пише в притчи. Праведният е смел като лъв, нечестивият бяга, когато никой не го гони. Никой не го гони, той бяга. Защо бяга? Гони го съвестта. Гони го съвестта. Ако пред Бога си чист, няма нищо страшно. И в затворът отиде, па и да те убият, какво ще стане, отиваш при Бога. Свети Василий Велики, някакъв управител там, Модест, му казал, ако до утре сутринта не се откажеш от Исус Христос, а той го карал от символа на вярата да махне само една дума, единосъщен с Отца. Тая дума да я махне от символа на вярата. Той го казал, няма да я махне. Ма ще те убият. Нищо, колкото ме убиеш. То ме убиеш, викам, отивам при Бога. И го пита, добре, ако некой твой войник го пленат, пленницата, и го съвлечат гол, и го изложат на поругание, какво ще направиш ти, ако твоите войски след това, но той не се е отказал от тебе, не се е отрекал от тебе, казва, аз ще служа на младеж. Какво ще направиш, нали, ако го спасиш и го докарат при тебе? Ще го облеча в най-хубавата премяна. А викам също, и той вика, ами също ще направи Исус с мене. Ти като му убиеш, той ще ме облече в най-хубавата премяна и ще кажа, синко, на малко си бил верен, на много ще ти въздам. Това ще стане като ме убиеш. До сутринта ти казвам, че ако не се отречеш от Исус Христос, сутринта си мъртъв. И Свети Василий му казва, сутринта аз ще бъда същия. Няма да махна тая дума единосъщен и няма да се откажа от Христос. Но искам и ти да си същия, да си изпълниш думата. През нощта пристига пратеници от императора. Тук некъде бил задържан некой си Василий. Да, в тъмницата. Императора каза веднага да го закараме, защото сина му е тежко болен. И умира. И само Василий можел да му помогне. Грабват го и го закарват при императора. Той се моли за сина императора. Сина на императора оздравява и Василий е на свобода. Това прави Господ. И аз го вярвам, че това свидетелство за Свети Василий е истина. Защото той прави чудеса. И това е, че ние трябва да продължаваме да се молим и да му служим, защото така ми е заповядал на мен. Излез и говори на този народ, защото народа загива. Излиза и говори. И аз се моля и казвам, защо Господи аз? Ето, моля те, брат Никифор да говори. Не, ти говори. Брат Георги, не, ти. Брат Еди кой си? Не, ти. Ти ще говориш. Защо аз, Господи, има си хора, които завършили духовна академия, библейски курсове, семинари. Защо аз? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам добре. А той казва, че аз добре го познавам. Излез си говори. Излизам, почвам да говоря всичко срещу мен. Кой си ти, бе? Къв си ти, бе? Ти не си ръкоположен, бе. Кой ти каза да говориш? Бог ми каза. Как ти е казал Бог? Забранявам ти да го. Не можеш да ми забраниш. Обажда ми се по телефона. Началника на... Какво беше по вероисповеданието? Не комитет. Беше първо комитет. После стана нещо друго. Знаеш ли кой се обажда? Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ми забраниш. Защо да не? Защото не можеш. Защото Бог ми е казал да проповядам. Ще ти кажа аз на тебе един Бог. Знаеш ли кой се обажда? Викам, не знам, ама предполагам. Кой? Ми некой комунист, викам ли некой атеист. Ще ти дам аз един комунист. Забранявам ти да... Не можеш да ми забраняваме, човек. И само след няколко години излиза досието му, агент на държавна сигурност, началник на вероисповеданието.
излезна и го свалиха от там. Не можеш да ми заведеш. Защо? Защото Бог е казал проповедно. Може само ако ме гръмнеш и да ми затвориш устата. Иначе ще проповедвам. Защо? Защото Господ си върши работата. Господ си върши работа. Така че на тези, които се нагърват да ми забранат, ще се стрескат и ще станат богопротивници. Кой може да ми забрани? Господ! Той може да каже, млъквай! Слез от вон! Излез от тук! Когато отидах в Бачо Киро и казва, иди сега там в Бачо Киро и кажи на пастирите. Предлагат ви едни пари от чужбина. Не пипайте парите, защото зло ще влезне в църква. И аз отивам и казвам. Ти откъде знаеш за тия пари? Викам, нищо не знам, бе. Пращаме Господ да ви кажа. Не пипайте парите, зло ще влезне в църква. Я ела пак, я го повтори. Викам, 100 пъти мога да ви го повторя. Вие мислите, че аз съм го намислил сега. И на следващата служба един от пастирите казва, дошъл един тук да ни плаши, че ще умреме, ама ние сме още живи. И вземаха парите. И знаете ли какво стана? Георги Тодоров го натикаха в затвора, за пари за 4 гуми са му дали, другите ги набутаха в затвора и пак отново ме викат. Когато имаш видение или откровение, ще дойде да ни го кажеш на нас, а ние ще преценим дали можеш да го кажеш в църква, защото аз го казах и в църква. Ние ще преценим, чуваш ли какво ти говорим? Викам, няма да стане. Ако Господ каже, говори на площада, говоря. Ако каже, влез в църквата и говори, аз няма да ви питам. Ние ще ти забраним да идваш тук на църква. Добре, само че на вратата сте писали, Евангелска 50-та църква, вход свободен. Като напишете там вход за християни забранен, няма да стъпа. Абе, няма да се подиграваш. Ще ти забраним. И тръгвам си, аз си казвам. Добре, айде, тръгвам си. Да идвам ли на църква или да не идвам? Ще идваш, ама ще мълчиш. Тръгвам по коридора и чувам. Излез от тук. Излез и затова излез. Затова излез, излез. Когато Господ каже, ще се покорява. А пък Той си има грижата как да ни защити, как да ни опази. Как да ни защити? Чудене Господ. Мога да ви говоря до сутрита, но трябва да се моля. Как ме е опазил, как са ме заплашвали в работа, ще пратим при Твоя небесен Отец. И вместо ме пратят при моя небесен Отец, Бог направи, там ме пратиха командировка в Чили и като се върнах, те ме гледат и на вратата ме среща тия, които са ме клепали там. Ти имаш човек, имам. Имаш човек, за да отидеш ти по това време в Чили, когато те гоним тук като империалист, имам, викам. И той вика, може да е некои министър. А по-голем от министър? Е как така по-голем? По-голем от министър е само от другара Живко. И от него е по-голем. Нема по-голем от него. И има. Има по-голем от другара Живко. Те се съвещават, дали има по-голем. И по едно време, да бе, е верно, че има по-голем. На другара Брежнев вика. Ама и от него е по-голем бе човек. И от него нема по-голем от Брежнев. Има. Има. Защо? Как стана? И аз си чуда как стана. Обаче Бог внушава на един партизанин, който е от Търговска палата, защото се излагали, пращат там такива техници, които нищо не разбират, и отиват и се излагат, и не могат да пуснат машините там, нали, в работа. И той ги пита там, абе човек, ти техник ли си? Да, къп техник си, зъботехник. И какво правиш тук при фрезите и струховете и при електрокарите и модели? Зъботехник. И той се обажда на кадровика, искам един техник да дойде да ми оправи тук машините. Предложи ми някой човек, ами там вика бригадира на сервиз.
Трите имена. Отива при министър и му казва, този човек искам да дойде с мене в чин. И он му разписва, печата и заминава. И сега отиваме в котел. И там това, който води на тая кабеларката, брат Петре, ама кажи честно, бе, абе, може ли по това време човек да отиде в западна страна? И може, аз съм такъв. Ама ти наистина не си ли агент на държавна сигурност? А какъв агент на държавна сигурност? И затова казвам на тия журналисти, които лъжат. Не може човек, който не е бил член на партията или на държавна сигурност, да отиде в западна страна по това време. Аз съм ходил в западна страна. Защо? Защото Бог е подбудил този партизани да отиде при министъра, да иска моето име и съм заминал. И като отивам на село, нали, те съм ходил в чужбина и те ми срещат там мъжите. Абе, каде си ето държавна сигурност това? Те си мислят, че аз съм от държавна сигурност. Абе, викам, не е верно. Айде бе, как бе, ти чиниш в западна страна, чиниш и пътуваш, от къде на къде? Еми е от там. От там на там. От там на там, това е истината. Не можеше, можеше, ето аз съм такъв човек, съм. Защо? Защото Бог като каже всичко може. Всичко може, щом той каже. Не се бойте. За какъв го познавам? Е такъв го познавам Бог. Че е над всичко, над партии, над президенти, над министри, над мафия, над всичко е Бог. Това, такъв го познавам. Поисках да отида да видя едно място, къде той го е гледал и ме прати в Египет. По това време, когато войната между Израел и... Така нарежда. Но това убеждение на моите шефове там в предприятие се потвърди след това, че аз имам човек, без да знам. Идва някакъв заместник министър от министерството, и понеже ме наказаха там, ме пратиха в аспирача уредба, дето въобще не вървеха работите и тя от последна по показатели аспирачна уредба стана първа в показатели в целия завод. И трябваше ме назнача с някаква значка на министерството и дойде министър, заместник министър и вика Пешо здравей. Викам здраве жела, ама не ви познам. А как не ме познаваш? И те слушат директно. Вижте какво прави го. Как не ме познаш? Я ме погледи по-хубаво. Викам, никога не съм те виждал. Абе ти в четвърти клас, къде си учил? Ми четвърти клас, викам, учих в четвърта мъж. А с кой седеше на един чин? Виж едно слабичко момче, викам, такова учеше стенография, или не знам какво такива разни науки се. Бе, как се кажеште това слабо момче? Бе, то, викам, си седеш все на чина, ние излизаме вънка, ритаме топки, той си седи там и учи. Ма как се казваше това момче? Ами викам, майче се казваше Славейко Павло. Еми вика, аз съм Славейко Павло. И те гледат директорите. О, те са съученици ми, това пръща. Разбирате ли какво прави Господ? Аз съм Славейко. Обади ми се, ето ти. Телефона, обади ми се да се видиме, бе. Били сме се ученици преди толкова години. Не отидах, не му се обадих. А сгреших, трябваше да отиде да му кажа. Аз съм християнин, Славейко, повярвай. Ти си, може да станеш и министър, ама като загубиш душата, а трябваше да ти. Защо? Защо така казва Господ. Ако така не е некой да вариш една минута и отидве. Но аз си помислях, ай, тук ще имам пак разправи, ще почнат пак нали, проблеми. Така прави Господ, това го прави Господ. Много пъти съм го вкусил. Търса някой човек, той иде срещу мене. Бог го праща срещу мене. Мен ме търса, те вика, те го идва отсреща по тротуара. Господ ги нарежда. Да се молим за вероучение в българските училища. Брат Христо каза, че в някои републики на
Руската федерация вече въвеждат вероучение. Като въведат лично в Русия, ще стане и тук, защото нашите са подмазвачи. Тогава ще го направят. Макар да се перчат, че са европейци. За искрено покаяние на моето семейство, съпруг, дъщери, внуци и за целия ми род. Амин. Сестра в Господа. Алилуя. Добре, сестро, не знаем твоите да се молим за Божието водителство за брат Веско. Бог да те благослови, брат Веско. Търси Божието води. Той иска да ни ръководи. Той иска да ни води. Моля за милост Бог за освобождение и целение на брат Илия. Бог да те освободи, брат Илия, от всичко това, което те смущава и да те изцери. Ама добре е да седнеш и тук отпред и да... И ако има нещо, което те смущава, да го изповядаш, каквото тормози. Да се молим за Бойка, болия сърдечната област и има остропороза. Голямата Бойка ли? Не, са моите предпочитки. Ли малка? Моите предпочитки. Господи, милост молим за Симона, за разрешаване проблемите за работа. Бодала е на три места, за да я приемат. Благодаря Исусе. Маре, за твоята Симона. Симона, твоята ли? Не, не. Не е твоята. Друга Симона. Господи Исусе, молим те, помогни на Ивет да я приемат, да си завърши училището по нейната професия. Милост, покажи и на Ивет. Благодаря ти, Исусе. Амин. Да се молиме за Димитър, за другия Димитър. И пак ви моля да се помолиме за тия две момичета. Кристина и как се казваш тук? Емилия. Господ да открие причината. Те тръгнаха в правия път. Че, надявам се в събота да дойдат тук, да се молиме за освобождание, защото е трагична картината. Млади хубави момичета, вързани от дух на шизофрения, поради неразумието на родителите или пак поради наследствени обремененост. Ще се молим и също сестра Красимира от Левски Гъс се обади. А сега ето забравих името на този човек. Некъв, на некъв наш брат, сина му, на 50 години, с тумор в главата. Утре или други ден ще му отварят черепа, ще го оперират. Господ да покаже милост. Питам, вярва ли този човек? Баща му знам, че вярва, но той дали вярва, не знаеме. Но Господ да покаже милост. Добре, вие кажете, ако имате стайко, казвай. Съгласила, може се моля, защото аз пътува с това и го виждаме, и това е добър видно, то беше рано. Виждам, той не бърза и затова така бърза. И като слязах на трамвая и го изчаках, чувствах се много зле. Вих, аз няма да мога да кажа. Нищо бе, нищо, че не може да дойде за Васил. Се върнах ми до вкъщи. А очите, какво става? Нали ще си прави операция ли? Да, там нещата върват, но и сега грипа и го повтаря. Каква е причината, не знам. И се чувства много зле и говоря, мен няма да ме бъде повече. Ей, такива мисли повече. Няма да ме бъде? Да. Не бе, че Бог ще го преде. Той се е предал. А няма да се предава, така ще му кажеш. Бе, не се предава бе, човек бе, Господ е жив бе. Васил. Добре и за този, за Иван. Да се молим също Иван, нали? Да, Иван инженера. Да се молим за Иван инженера. Да. Добре, други има ли? Да, Пламене, какво става с тия деца там на Емануела? Оправят ли си? Едното не. Абе, добре са. Ма това пак не е де. Аз сега той сигурно ще става молитвеник и постник и това е.
То, пак живее, пак скача, пак се радва. Раде соле, диеде, докуци. Ма как живее без да яде? Е, си нещо е. Чудна работа. Абе той си яде сигурно тайно да не яде. Не, не, соле, диеде, не знам, оставки работи. Господ, кажи, брат. Ради се обади днес от Гърция. Помоля да се молим за тях, за майка му, за него, за благословение. Имал там тога съня, които са притеснителни, но са дълги и не знам дали трябва сега да се впущам да ги разказвам. Та помоля да се молим за него. Те, нали казаха, сега много работни места се откриват с този нов министър. Те сладките приказки са едно, пък... А, приказките, но на дело е съвсем друго. На дело какво ще получи, каза, че са много такива... умеят да манипулират хората, да влияят на масите и хората са подлъгват и тръгват. Е, ви обещава. За мен гръците си подлъгаха гарата за обещания за пари, но това вече е добра работа. Обещава. Дай-ка му кажеш. Не всеки сън, първо не всеки сън от Бога, второ ако от Бога почва да е потвърждение. И трето, Бог ако дава на някого, чрез сън някого на пътя, то чрез молитва, той ни подбужда за молитва, за да се промени молитвата, може да промени. Той ти предупреждава, но като се молиш, ето каза на царя, непременно ще умреш, но после той се помоли, подарявам точно 15 години. Да, ръцете във властта на Господ. Кажи, Страма. За Стефания, брат Петро, да се молиме. За Стефания да се молиме. 15, 12, колко годишно беше? 15 годишно. За Стефания. Да. А, други? Брат Коста се върви от Германия, каза да се молиме за него и за групата, които се намира. Са там за работа. Коста, добре. А Божидар, какво прави? Да се молим? Да се молим за тях, Бог да ги благослови, Бог да ги опази. За брат Коста, да? За брат Коста, да, да, за брат Коста. Но я питам Божидар, какво става с операцията? Ще го оперират ли? Ти не знаеш. Каза да. Кажи, Емилия. Ами за Красимир, за... Красимир. Който възстановява, да, да, и за хемоглобина. Хемоглобина. Добре. Има ли друг някой да предложи нещо? Ако няма да се изправиме, времето. Може пак и за Самуел да... За Самуел Господ да го... За бедствията, защото е много страшно. Кой? За бедствията. Значи страшно. Да се молиме за бедствията. Господ ни пази тук, ни шамароца с... Една градушка, ама ония, които сега в този студ им се наводняват къщи и апартаменти. Брат Петре, дали ви това да е едно от 11-те? Еми може и да е, наводнение се казва, другото е градушка. Също в Украина там започва мобилизация, направо за война. Горбачов бил казал, студената война прераства в гореща. Ако стане световна война, може да си представите какви поражения, какво чудо, какво става по света. Много бързо забравиха тия милиони, които загинаха Втората световна война и военолюбците. Гледат си, продават оръжията, а пък се ръководят и от една наистина мания за величие. Мания за величие. Ние сме по-велик народ от вас. И като ги съсипат, тогава ще видят колко са велики. На времето Втората световна война японците се мислеха за най-великия народ и най-богоизбрания. А императора бил Бог. Те са вервали, че императора е Бог. И какво стана? Смачкаха ги и се видях колко са велики. Народ, наистина са велика нация, нали? Техници, дисциплинирани и така нататък. Ама Господ мрази гордостта. Господ мрази японската гордост, немската гордост,
българската гордост, руската гордост, украинската гордост и американската гордост. Това Бог го мрази. Всички видове гордости Бог ги мрази. И се противи на всяка гордост и мачка ония, които кажат, ние сме най-великите. И като ги смачка, тогава вият колко са велики. Но ще се молиме, защото загиват хора. И не дай си Боже това пророчество да се изпълни, че студената война става, дано да не е пророчество, да е предположение на Горбачов, че аз виждам, вика, че студената война вече става гореща. Да не бъде, що народ ще загине. Ама може и да стане. Защото аз чух глас. Ще очиста земята от всички нечестивци. Как ще я очиста? Еми ето една трета световна война, готово. Щатите се готват да дадат оръжие на Украина. Тия подробности, Панчо, няма да се молим за оръжие. И за този дом да се молим, за този дом да се молим също. Да, да се молим и за това, този дом тук, дето се събираме. Ако има хора, които се надигнали глави и са решили да ни изпъдат от тук, нека знаят, че сте ритнат срещу ръжена. Господи, благодарим Ти, че ни събра тази вечер на молитвено събрание. Ние стоим пред Твоя небесен престол, Отче Святи и Праведни, и Те молим да погледнеш на нас през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата Му на Голготския кръст, да ни приемеш, Господи, като умити и очистени в кръвта на Исус, защото условието да бъдем умити е да повярваме, че Исус е умрял за нашите грехове и да повярваме, че е възкръснал за нашето оправдание. И ние го вярваме, Отче Святи и Праведни, че е умрял за нашите грехове, а е възкръснал за нашето оправдание. И затова Те молим, помилвай ни, смили се за нас, благослови ни и цели ни, утеши ни. Молим Те, Господи, за Емилия и Кристина, тия измъчени момичета. Господи, прослави се в живота им. Може би са ги натъпкали с много лекарства и с това увредило здравето им. Ние Те молиме да ги развърнеш и освободиш от това демон на шизофрения, който ги е замотал и ги е поробил и ги измъчва. Дух на шизофрения в името на Исус, Ти заповядваме да се махаш от дома на Николай и на Теменушка, на Кристина и Емилия, да се махаш от там и да отиваш там, където Бог Те определил място. Господи, молиме Те, освободи брат Илия. Освободи го и цари го, Господи. Молим Те за съвършено изцеление на нашия брат Илия. Пълна победа и пълно изцеление в живота му. Господи, брат Веско, търси Твоето водителство и затова Те молиме. Изпълни го със Святия Си Дух и ръководи го, Господи. Всички сънища, видения, откровения, обстоятелства, дарби са Твои души святи и Ти ги разпределяш както на Тебе е угодно. Той иска, търси пряко ръководство и затова Те молиме, освободи го, очисти го от всяка наследствена обремененост, прости греховете му и не допускай да бъде заблуждаван от някакъв фалшив дух. Но Ти си не обещал в последно време, ще изливам духа си на всяка твар. Излей духа си върху брат Веско и ръководи го, както Ти желаеш. Молиме Те за увероучение в българските училища, Господи. Амин. Молиме Те за покаянието на съпруг, дъщеря, внуци и на целия род и царение и спасение на тази сестра. Молиме Те, Господи, за Твоята рабиня Ивет, помогни да си завърши училището по нейната специалност и да си намери работа по същата специалност. Молиме Те за Симона, за разрешаване на работа на проблемите. На три места е подала
молба за работа, отвори врата за работа, за да си намери работа. Молиме Те за Стефания. Господи, операцията е да е благополучна. Ти, Господи, молиме Те да присъстваш и да ръководиш тази операция. Господи, Ти знаеш, че аз имах един сън, да не се докосваш до Стефания. Може би някакъв демон я изисква, ако има наследствена обремененост или тя самата е участвала в някаква окултна практика, не е малка, 15 годишни, те се занимават с викане на духове. Ако Стефания е участвала в такова нещо, смамри тоя дявол да се махне от живота. В името на Исус да напасне духа, душата и тялото ти. И операцията да бъде съвършено сполучлива и тя да се върне жива и здрава. Амин. Милост за Бойка, Господи, има сърдечни болки и има остеопороза. Докосни костите и ставите. Молиме Те за малката Бойка, молиме Те за голямата Бойка. Господи, помилвай ги всички тия Бойки, да не бъдат командирки, но да се смиряват, за да получат благословение и царение. Сега Те молиме, мини от глава на глава, Души Святи, от сърце на сърце и очисти ни, и освети ни, и помилвай ни. Който е за утешение, утешавай, Господи. Който е за изцеление, изцерявай, Господи. Молиме Те, простирай ръцете си и благославяй Твоя народ. Сине Давидов, благослови домовете ни, благослови роднините ни, близките ни, благослови нашите сънародници, пръснати по целия свят, там където са, пази ги и помагай. Господи, ние Те молиме и за напред, ако стават бедствия в България, наводнения, земетресения, градушки, да няма жертви, Господи. Но ето виждаме, че има и жертви при тия наводнения. Да, молиме Те, Господи, да няма жертви, макар и да има материални загуби. Сине Давидов, смили се на страната ни и народа ни. Молиме Те, Господи, да вразумиш Путин, да вразумиш управниците на Русия, да им говориш на сън в нощно видение. И управниците на Украина да спрат тая ескалация на война, да не пламне пожар по целия свят и да загинат маса хора, хиляди по хиляди, Господи, загиват деца, старци, жени поради безумието на управниците. Вразуми ги да се разберат и да прекратат огъня и да не се избиват едни други. Но ние знаем, че всичко се допуска от Теб в този свят. Но Те молиме за мир в Русия и в Украина. Молиме Те за мир в Израел и в Йерусалим. Смени се отново и отново Те молим за Йосиф, за сестра му вика към Тебе. Майка му се покаяха, кръстиха се, приеха водно кръщение и сега Те молим и за техния син и брат, докосни го. Молиме Те и за неговия син и неговата съпруга, тя е българка. И нея я докосни да се опомни, да се свести, Господи, да се спаси целият дом и род. Защото вярвам, че Ти взимаш един и чрез един спасяваш целият дом. Освободи го от това заболяване, да може да се движи и да прослави името Ти. Молиме Те, Господи, и за този човек, когато ние не познаваме, сестра Красимира го предлага от Левски Ге, неговия баща е вярваш, много добър младеж бил, но му предстои отваряне на черепа. Ние Те молиме, Господи, да го докоснеш, да го изцериш тая нощ и утре да не отваря череп. Аз съм свидетел на сестра Пенка, 9 март. Трябваше да я оперират на 10 март. Вечерта се молихме, Господи, изгори тумора. И на 10 март търсеха тумора и на я оперираха Ти и цери по чуден начин. Стори това и с този човек. И цери тумора от главата му и той да бъде развързан, освободен и целен. Молиме Те, смили се,
за Твоите люди и за Твоя народ. Господи, милост за ония, които са по болничните легла. Милост за ония, които са вързани от лукавия. Молиме Те, защити и това събрани, и тоя молитвен дом, където тук, Господи, Ти си простирал ръцете си и много пъти си ни посещавал, изпълвал си ни със Твоя дух, изпълвал си ни с радост, с мир, изпълвал си ни с здраве и церени. И тук на това място е призовано Твоето име и Те молиме да го запазиш от и за напред това място да бъде свято място, където да се събираме и да прославяме името Ти. Защити ни и опази ни, молиме Ти, за дома на сестра Ваня. Защити я нея, благослови я. Благослови брат Евгений и неговия дом. Молиме Те, благослови ни, ръководи ни, благослови дома на брат Пламен. Моля Те за брат Красимир. Помилвай го, благослови неговия дом и Те молиме да отвориш врата за работата, която Той желая. Нека неговия баща Димитър, Господи, да промениш сърцето му. Ти променя сърца и вътрешности и затова Те молиме за Димитър. Промени сърцето му, да помогне на Красимир. Помени сърцето му, Господи, Ти си мощен да го промениш и Той да го направи с радост, за да може да практикува тая професия и тая работа, която му е от сърце. Милост, Господи, и за брат Димчо, ето той изповяда, че иска да бъде кротък, но не може и затова Те молиме да бъдеш кротък дух. Да не се притеснява, когато пътува по пътищата, колегите му всички се опитват да го дразнат, когато виждат, че някой се дразни, те човеци пък още повече налитат, да не им дава и повод да го дразнат, но промени сърцата на началника му, на работодателя му, на тия, които го хапят там да се покаят, макар че мнозина от тях твърдят, че са християни, а и на него му дай сила, когато тръгва да се гневи, да преглътне гнева и да се успокоява. Пази го по пътищата, Господи, по цел ден пътува и се изморява. Ние Те молиме да го пазиш от пътно-транспортни происшествия, да го пазиш от пияни шофьори, да ни пазиш всички нас от дрогирани шофьори, да ни пазиш от пътно-транспортни происшествия. Молиме Те да ни пазиш от препъвания, падания, да ни пазиш от настинки, от заболяване, от грипни епидемии. Пази децата си, Господи, и децата на децата си, пази от тия грипни епидемии. Зине Давидос, мили се на нашия народ, помилвай народа ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Опази ни от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от вътрешни междуособици, пази България, пази града ни, градовете и селата от терористи, от антихристи, опази страната ни в мир. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, Господи, в нас, с нас остани, в домовете ни остани. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Души святи, да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин.
Аз, тайко, ти си го предложил, Бог чува, не се притеснявай. Чрез мен се моли и за Васил, и за Самуел. Бог чу, предложи го, все едно сме се молили. Има ли някой виден? Искам да ви кажа, докато се подготвят двамата, посреща имаше някакво предаване пак за хомеопатията и тая много хитра тая Гала, двама доктори, хомеопати, единия явно е тановист, защото говори, че при хомеопатичните лекарства се докосва аурата на човека, нали, тия сферите около него и така нататък. И хвалиха хомеопатията и тя вика, имам един въпрос. Как мислиш? Има ли някой съвършенно здрав човек на планетата? А, няма такъв. Ема вика, нали ги лекувате? Как така няма? Нали ги лекувате, бе? Па няма здрав човек на планетата. Ма чакай, той има много, вика, такива фактори. Храната, водата, въздуха, нервите, не знам що. Един куп фактори, че хората са болни. Не ги лекувате. А преди малко говорихте, че вашите хомеопатични средства лекуват всички болести. Какво е това? Лъжа. Лъжа! Обаче народа гълта там. Капките на доктор Тошков, де всичко лекуваме. Абсолютно. Сега пак доктор Бах имало някакво. Тия капки били пък от цветята и от аромо лечението. Ние имаме една сестра, милата Бог да я благослови. Тя твърди, че има такова нещо аромо лечението. Аз го вярвам, че може да има аромо. Че има. И наваш от цвече на цвече, нали, и така поздравяваш. Обаче не вярвам, че ако някой човек върши беззакония, върши всеки ден беззакония и ще помириш цвечетата и оп, Бог му прощава греховете, няма да става. Добре, казвай, брат Фиси. Почна отзад напред. Значи, като не знам какво споменах последно, и ми чувам гласа ми и казва така. Молете се за очистване на въздуха, водата, земята, храната от всякак вид и род отрови. И за защита. От всякак вид род отрови, които са във въздуха, земята, водата и храната. Молете се, така да се казва. Ами трябва да се молиме. Аз имах един сън, съм на село, върва из полето и чувам глас от небето. Като ходиш, където и да ходиш, повтаряй. Господи, благослови тая земя. Господи, благослови тая земя. Защото много клетви са изговорени. Аз изпомням на времето по време на ТКЗ-та, съм ги чувал на село хората да кълнат. Вика, земаха ни имота, земаха ни, вика, нивите, земаха ни добитъка, проклета да е тая земя. Проклета да е, разбирате ли? А това, тия думи изговорени от хората и се вижда какво стана земята. Бурени е толкова, буреняци, гората слиза надолу в полето. Нали, такива, или борчета, или други дървчета раждат, че ще завладее полето. Но сега с тия помощи, дето ги дават, започнаха да работят, да обработват, но ако нема благословение и да работят, то ще го унищожи градушките. Или па наводнението, или нещо друго. Затова молете се, ние може да се присмиваме на времето на православните свещеници, обаче те всяка пролет излизат на полето и се молят. Господи, благослови земята, дай на време дъжд. И там момите пееха. Аз не знам, това може би е турска дума. Вай додуле. Нещо така съм запомнил от дете. Вай додуле. Дай Боже дъжд. Дай, ето, дай Боже дъжд. И те вика, дай Боже дъжд, когато е такова. Суша. Ама Господ ги чува. Господ ги чува. Сега, може би, свещениците са полицайчета и са им казали там никакво молите и поболете. Брата, понеже полицай, да не помисли, че
имаме лошо отношение към полицаите. Ние се молим за полицаите да ловят престъпниците. Не е случайно им е дадена власт. Полицаите им е дадена власт да пазят добротворци и да наказват злосторници, кръци, разбойници да ги ловят. Така че трябва да се молим за те. Да се молим и за войните. Там казва на този Йоан Кръстител. Отиват при него и питат, какво да правим? Задоволявайте се за заплати, не се клеветете едни и други. Казвам ви го, една тайна ви казвам. Генерал Михо ми каза на мене тия думи, аз ги предавам думите му. 70% от личния състав на ВВС вярват в Бога. Това са негови, 70%. Вярват, качва се на самолета. Един генерал бехме с Бабулев и брат Димитър, детето му болно. Вярваш ли Бог? Вярвам. Качали се в самолета, тук се моля в сърцето си. Помогни ми да излета, да лета и да каса жив и здрав на земята. Никой не знае, аз се моля. Така че да се молим и за войни, и за полицаи, за... а не... Абе, тия са лоши хора, щом са войни или щом са полицаи. Не е така. Особено ако някой пък имат синове, дъщери и войни, те се молят родителите. Казвай натам. Значи това беше за очистване, включително вирусите. Запомнете го, не седайте. Ето днес аз седнах да ям и атаман да си напълно устата, викам, Господи, прости ми, очисти, благослови, освети храната ми, благодаря ти за нея. Благослови, освети, очисти храната ми и водата ми. Освети я, като я освети Господ, силата Божия слиза, убива микробите и бактериите и ти ядеш и няма проблем. Но... Кажи, така. Но искам да кажа нещо. Благослови, освети, обаче нашия народ се храни с много, много лекарства. А думата се оказва, че фармация означава магия. Фармация от гръцки значи магия. Магия, магиосничество. И народа се храни и сега сутринта ги слушах. И тия, които ги попитаха, защо е така, че няма здрав човек на земята. Ама много отдавна, миналия век, по-миналия век. Аз чувам в сън, когато беха ме отровили и гледам една табела, върва из полето и на табелата пише, ако искаш да оздравееш по-бързо, да се очистиш от отровите, излизи често планината и ходи бос из реката. И отдолу пише Свети Луй Куне. Аз съм чел от Свети Луй Куне, той е бил католически свещеник. И той пише в неговата книга. Откакто напредна фармацията, не остана здрав човек на планета. Това е мнението на този Свети Луй Куне. Откакто напредна фармацията. Защото много хора, ето сестра Веска е там, сядаше, здрава права, нещо и правиха изследване. Ао, тук това изследване е много, то трябва да бъде на 2, твоето е 200. Дадоха една шепа лекарства и тя, като отиде ми приемат, абе не се трое, бе сестро, абе не се трое. И си замин. И си замин. Миличките, но това е народа. Фармация значи магиосница. Съгласни сме. Толкова средства се пълят. Но, айде кажете ми сега вие. Нема да... Фармацията трябва да бъде взривена. Лекува ли рак? Не лекува. Лекува ли диабет? Не лекува. Лекува ли шизофрения? Не лекува. Лекува ли Паркинсон? Не лекува. Какво лекува? Грип. Вчера казаха, не, сутринта беше, казаха така, в Холандия вече имунизацията на децата и населението не е забранителна. Който иска той. Аз познавам една сестра Мария Кожухарова, всека година се имунизира против рака и всека година е болна от рак. И тия хора казват, оказа се в Холандия, че децата, които не са имунизирани, са по-здрави,
и по-лесно прекарват зимата. И проблема в детските градини не са неимунизираните деца, а имунизирани. Чрез тях се предава. Имунизирани. Това го сутринта го казах. А маса наши братя и сестри тичат да се имунизират, да си вкарат грипните епидемии, та, нали, това организъм да придобие имунитет. И като ги духне ветъра, те микробите са вътре. Духнете, настиниш и готов е ги. Така че внимавайте. Взимайте лекарства, ходете на лекар, но бъдете разумни. Една сестра там при сестра ми е на 100 години и сестра ми е питала как, какво прави, какво яде, какво пи. Нормално, всичко ям, всичко пия. Само че каквото ми изпише доктора, взимам на половината. Той ако каже две хапчета, аз взимам едно. Ако каже едно, взимам половина. Намалила е отровите. Добре. Казвай, брат. Когато се започна да се моли за брат Димчо за опазване от ППП и така, викам си за мене Господи и мен. И тебе да ти пази. Ама и мене бе, и вас, нали, после се моли за всички, нема само Димчо. И аз е на идване тук, трамвая върви, аз си карам, а някой бързат и направо ще ме пометят, ще ме залепат за другите коли там. Благодаря Бога, че ме опаси. За Красимир. За братчето му. Да. Значи виждам една чешма, все едно отвънка, нали, знаеш как ги правят, как ги взидва с тукли. Чешма, кранче, ма сухо всичко. Ами трябва да пусне. Баща му трябва да пусне чешмичката. Ще стане, щом чешмата е направена, ще потече и вода. Дали? Така викат хората, къде е текло пашата че. За Йосиф от този път виждам. За сега се менги ме сега. Виждам, ти знаеш, по-старите да, крик латер, нали знаеш, има такива яки крикове. Големите. Абе, дигнат до некъде така. Трябва да се дигне още. И за брат и Лия, да? Не знам, не го познавам този човек. Тука. Как ти кажа, виждам един къс тунел, все едно някакъв хълм, като тия в Пловдив и през него тунел. Виждам черното и след това изход. Ама, тунел. Еми, ще има, ще има изход. Сега момента може да има проблеми, но ще дойде изход. Значи, толкова са силни наводненията, че на определени места взривиха дигите на реките и наводниха земеделските земи. Значи, опасността е двойна. Това е. Да настане глад. А миналия път един арендатор, за да спаси съселените или съгражданите си, взриви дигата и цялата му земя беше наводнена. Но нямаше нито една жертва. Еми, браво на него. По повод на ваксините, излезе един мъж и каза, направих си имунизация и цяла зима не станах от леглото. Имаше един филм за един американец, дечицата му, като кукли, имунизираха ги и вика ги побърках. От имунизацията две или три, гледал си го пил. Побъркаха ги от имунизацията. И дигат ръце и вика, ние не сме виновни. И това лекарството не било качествено. Как не имаме да качествено? Това е човек, бе, това е дете. Си правите експерименти върху децата. Има случаи на деца имунизирани и изпаднали в будна кома. Сестра Петранка или Елисавета, нали беше? Елисавета, от имунизация. Парализация и съсипаха живот. Парализираха с една имунизация. Така, за хората болни от шизофрения. Значи виждаме един пехотинец, който държи картечница, обаче не стреля. Какъв е? Пехотинец. Пехотинец? Да, войник. Еми, ние ги питахме дали са клели, нали? Питахме. Родителите да ви са клели, защото клетвите се вършат после върху децата. Но може би са ги клели. И то може би техния баща е бил много жесток някакъв. Дядо. А? Дядо. Така, дядо. Да. Дядото на това. И... Другата дума за пехотинец е кашик. За войната в... Но не стреля, не стреля. Не стреля, не стреля. Не стреля, ма е насочила. Той е...
Това са клетви, магиосничество, такива неща. Това е стрелба. От опит го знам. Аз като проклех там едни хора и сънувах, че ги стрелях. Бам, бам. И се помоли, Господи, да не пострадат. Не бой се, извадил съм куршумите от патроните ти, значи само е било така шумотевица. За войната Русия-Украина. Значи виждам Путин легнал на една зелена морава, подпрял си главата и си затворил очите. Все едно мечтае нещо. Така ми се вижда. Така, за човека с тумора. Значи виждам един изтребител бомбардировач, обаче вибрира във въздуха, но вибрира много силно. Не знам защо. Може би за него се принасят много молитви, но има нещо, което пречи. Както и за църквата тук, за запазване на събранието, също се вижда. Продължава видението. Ага. С бомбардировача. Еми ще ни бомбардират, ама Господ да ни пази. За Димчо. Значи виждам, че язди един кон. А коня, конете като ги язди човек, ако не е в галоп, създават много спокойствие. Спокойствие? Конете. Като ги яздиш, се успокояваш. Той се успокоява, като натисне педала. Натисне педала и му става кеф. Така. За опазване от различни опасности на християните, значи виждам един мъж, който е с лъскав шлем, като пожарникар. Това виждам. Да ни пази Господ от пожари. Слава на спасението. Добре, и да се изправим и да завършим. Друг каха, пламени. Зато е с тумора глава. Да. Абе, така виждам, тук от главата, като се подават на такива решетка метална. Метална решетка, ама виждам още една. Дали решетка за барбекю, дали по решетка, която спира. Това да спира, да пречи. Не може да спира. Това на решетка, ми не знам. Нека решетка метална. Слава да бъде на името ти, Господи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, амин. С родовете ни, амин. С народа ни, амин. С църквите ни, амин. С църквата му на това място, амин. И в целия свят, амин. От сега и до века. Амин. Амин. Събота Господна трапеза.